На Добрички панаир сме традиционни изложители от времето, когато той е създаден и основан. До днес не сме пропускали летните и зимни изложения. За нас това е едно много важно събитие, тъй като можем да осъществим директен контакт с клиенти не само от района, но от цялата страна, защото тук идват фермери от цялата страна, те се интересуват от новости в земеделието, както при семената, така и при техниката. И имаме възможност да се срещнем с тях, да обменим мисли и информация и да ги запознаем по-подробно с нашите нови продукти, а именно през настоящия сезон. Това, което предстои и в момента се продава, е хибриди рапица на Пионер. Основният акцент при нас са Максимус продуктова линия хибриди рапица. Те се характеризират със следните особености. На първо място нисък храст, който е много устойчив на полягане. Почти няма условия, при които да полегнат нашите хибриди. След това компактно залагане на шушулките, едновременно озряване, много по-бърза и лесна жътва. За по-малко време се прибират повече декари, така че всеки един фермер, който отглежда рапица на по-големи площи, препоръчвам в своето портфолио да има поне един Максимус хибрид на Пионер. И в крайна сметка това, което се получава, е максимална печалба от декар за фермера.